Мегзайт по Ринки Войл БГ. Ипотечен кредит с 6,2% лихва и до 500 лева подарък за нови кредити до края на годината. От ОББ. Пълнените чушки на баба, супата на Леля, ябълковият сладкиш на мама. Всеки ден искам да изненадам семейството си с нещо вкусно. Philips Multicooker с 12 програми за готвене и 3D система за разпределяне на топлината разкрива тайните рецепти на всяка майка и в моята кухня. Само сега от Техномаркет за 229 лева или на изплащане с 0% лихва и 60 дни тестов период. Техномаркет. Толкова е лесно да споделиш Криспело. Наслада от пухкав крем в хрупкава обвивка, покрита с най-нежния Милка шоколад. Милка Криспело. Осмели се да споделяш безгрижните моменти. Подготви се за един мултимедиен свят с Nokia Lumia 625. Улови емоцията в 5 мегапиксела и пренеси настроението върху дисплей с много възможности. Открий предимствата на новите технологии с бърз и мощен процесор. Сега върни стария си телефон за рециклиране и вземи 50 лева отстъпка за нов смартфон. Единствено от Global. Германус. Само попитай. Мегзайт всяка среда от 19:30. Всеки ден е ново предизвикателство. Във войната, любовта и шаха ходовете не се разкриват. Създай нещо красиво. Научи нещо полезно. Открий повече за себе си. Най-хубавото е, че става бързо. BTV Lady. Повече за нея. Гледайте в понеделник от 20 часа предаването Зона Спорт по BTV Action. В него ще видите разговор с Георги Миланов за представянето му в националния отбор по футбол и кариерата в ЦСКА Москва, световния шампион по борба Иво Ангелов за успехите през годината и щастливите моменти в личния живот, комплекса Тракийски скали с награда за най-добър голф курорт в Европа. Този петък домашен арест. Емко има проблем. Това са дните, в които не съм правил секс. И Коцето нарежда. До вечера излизаш на среща с Емко. Отиеш на среща с Емко. А нещо така с повече коса не можа ли да ми намериш? Погледи този бедър. Не се прави, вчера го гледаше по съвсем друг начин. Ами сега? С кого ще отида? Домашен арест. Петък, 20 часа. Само по BTV. Как изглеждам? Дай да не ти разваля настроението точно сега.